맞아, 짜다. Всичко на днешно време стана електрическо. Много хора избират алтернативните решения за придвижване. Volkswagen, например, спират производството на автомобили, които са в серията дизел, ще започнат да произвеждат все по-малко бензинови и наблягат на електрическите. До 2026 се твърди, че всички автомобили при тях ще бъдат електрически, което не е новина. Както вече споменахме, Ford RS предпочете да спре своето производство поради същата причина. Отделно от това Fiat направиха своя версия, отделно от това Mini направиха своя версия на Hot Hatch-ове, които вече са електрически, и тези тук братя започват да ме притеснят. Но въпреки това, в тях има прекалено много щипка лудост и днес ще се опитаме да я разгледаме. Но преди да се опитаме да я разгледаме, може би не е лошо да кажем на уважаемите зрители какво точно имат под капака. 4-цилиндров 1.6 двигател с 380 мм спирачки. Защо по дяволите му на 1.6 380 мм спирачка? Защото този автомобил има същите 270 коня като останалите автомобили в групата. Отделно от това, Peugeot за пръв път прави тази серия заради шампионат, в който участват. И те са задължени да имат спортна серия. И слава Богу, защото ако нямаше, последователите на 306, на 205, на тези автомобили, които познавам от преди много години в ралитата, нямаше да са тук. Автомобилът е изключително интересен и затова днес ще започнем, може би, с него в началото, да видим неговото време. Следващия автомобил е Hyundai N30. За него е интересна информация, той е 2 литра, 4 цилиндра, отново 270 коня в варианта си перформанс. При него интересното е, че той е разработка на бившия главен инженер на BMW M дивизията. И тук вече серията се казва N. Дали обаче от Hyundai, при така създават ситуация с изискването за електрически автомобили и за по-ниски емисии, дали ще има последовател? Това е много интересна тема. Автомобила е един от малкото, който вади пълния си потенциал от ньютон-метри в 1650 оборота, което означава, че турбината се спулва, развърта изключително рано. И това е само в плюс на автомобила. Ford Focus RS. Една реликва. Щом носи името RS, това означава, че е изключително интересен, бърз и така нататък. Този мотор, 2.3 турбо, 4 цилиндъра, е един от малкото, които Ford изкарваше на времето с такава мощност и завираше в тази кола. Не знам дали ще я повторят. Има няколко минуса. Не знам как е вътре на пластмаса и след малко ще седнем и ще видиме. Не знам как е на завиване, защото доколкото успях да се запозная, радиуса на завиване е голям при тези автомобили. Това ще бъде трудност днеска на пистата. Но тази кола, само като и погледнеш агресивната линия, повече от достатъчно, за да се влюбиш в нея. Днеска ще я сравним основно с Audi-то. Ако двамата останали конкуренти, Hyundai и Peugeot-то, ще ги сравним с Megane. И така, идваме и до най-бързия претендент от всичките автомобили днеска. Това е, не е Passat, с който дойдохме, Audi RS3, последна генерация, Fastback, 400 конски сили, 480 Нм. Той бие почти всички останали автомобили с много. Фокусът е 350 конски сили, това е 400. В тази си версия. 7-степенна кутия, която е с двоен съединител, всички останали коли са с ръчни скорости днес. Това ще е направо бухалка в детската градина. Audi влезна в този клас, изби всички и след това продължи направо. Не знам дали има по-голям символ на техният успех, освен продажбите, които са в щатите. Това е най-продаваната кола в момента от серията на Audi и от Hot Hatch-овете в Съединените американски щати. Показател. Само с едни леки модификации, стейджове, даунпайпи, както обикновено, и турбинки хибридни, тези коли се надуват до 600 конски сили или с направени промени в карантията, т.е. бутала биели, стигат до 1000 конски сили. 1000 конски сили на 1570 кг. И накрая, но не на последно място, най-евтиният автомобил в класа, 57 000 лева начална цена,
Renault Megane RS 280 Sport и така нататък. Много дълго име за много хубав автомобил. Това е третата генерация, в която се прави реално RS, или четвъртата генерация на Megane. За него мога да говоря безкрайно. Много са версиите, които излизат. Най-бързата версия е 7.40, тази, която е Trophy R. Тя е реално с най-бързото време измежду hot hatch-овете. 7.40, само да ви кажа, на Nissan първия GTR, който излезна, беше 7.26 на ринга. Това прави 7.40. Онази кола е почти 500 конски сили, тази кола е 280 конски сили. В Trophy R варианта всъщност е малко повече. Разликата между това и стандартната версия, че това е с шпер, стандартната е с торк векторинг, което означава, че там гумите се забавят при завои, използвайки спирачната система. Тази кола е с 4 завиващи колела, с Twin Scroll турбина и е колата, която лично аз, ако трябва да избирам коя кола да тия да карам на писта, бих се спрял на нея. Но защо и как, дали съм прав, ще разберем след малко. Започваме с първото сравнение и то ще бъде да ги поверим всичките на един и същи пилот, да завърти по една обиколка и да видим времето. Това ще направим благодарение на Racebox, системата за телеметрия, първата българска система за телеметрия, която използваме, която успяхме да синхронизираме с писта тук за по-малко от 5 минути и сега ще я вкараме в действие. Преди една година имахме изключително големи проблеми с хардуера, който използвахме. И както не веднъж обичам да казвам, по-хубаво от верните приятели са коректните партньори. Ето защо ние се обърнахме към Перси, малко след като се разделихме с стария си хардуер. И какво успяха да направят те за нас? Отидахме, те ни проконсултираха какъв точно компютър ни е необходим, седнахме, изговорихме конфигурацията, направихме тематиката, направиха го за по-малко от 2 дни, след това го тестваха 48 часа, след това седнахме да го тестваме и ние. И в последната една година имаме изключително добри заслуги, видеоклипове, благодарение на фирма Перси. Те са наш основен спонсор и основно ни подкрепят, за което ние искаме да им благодарим. Сега започваме с клипа. На днешната обиколка ще може да видите писта, която се състои от 7 различни завоя. Бърза права, сравнително с пречупваща еска през нея, обратен, достатъчно широк завой. След това еска, в която е много важно преместването на масите, преминаваща в дълъг десен завой и отново обратен къс, който ще даде ясна видимост за това колко точно колата ви може да завива. И така, време е да разберем как ще се представи аудито. Звука вече ми харесва. Първа загряваща обиколка. Волана ми прави впечатление. Това не беше сериозно. Волана ми прави впечатление, че с тази отдолу изравняването не е много удобен при такива обратни завои. Всъщност колата е неописуемо бърза. Значи връщам си думите назад за цената. Скача първа, втора, трета. Ухала! Има малко недозавиване тук. Малко турболак. Но щом влезе в турборежима, става скандално. Ти скандала, човек! Бате, тя да... Това е скандал това. Тук не мога го фаниш като хората да го караш. Така, следващия автомобил е Ford Focus RS. 350 конски сили. Ръчна скоростна кутия. Всичките от тук нататък са с ръчна скоростна кутия. Ще е интересно да се сравни
естествено, че робота работи по-бързо, но интересното е да видим в момента доколко ръчната скорост на кутия може да помогне на този автомобил да се справи с пистата. Отново приятен, приятен на звук, малко по-ефтин вътре на изработка, но в същото време искам да ви кажа, че много приятен. А, добре си завива, бе. Седалките са скандал, в интерес на истината. Тук няма две мнения. Използваме и скоростната кутия, за да спреме. Забавна малка количка. Много близко се движи той с реално с аудито, но и по-фън създава с ръчната кутия за каране. Изисква повече участие от тебе на самата писта. Изисква от тебе да си тук, да знаеш какво правиш. Много ми хареса тази кола. И 30.46, време, което е изключително близо до това на аудито. Разликата каква е, че тук имаме няколко десети повече, които са свързани с смяна на предавки. Искам да ви кажа, че тази кола иначе няма абсолютно никаква друга разлика. Температурата не е мръднала, гумите съм сигурен, че не са мръднали. Само усмивката ми се е мръднала и то много към широко, много към щастливо. Много приятна кола, много приятна кола. И изключително приятно съм изненадан от нея. Много ми харесва. И така, за пръв път сядам зад вулана на Peugeot 308. Peugeot 308, ръчни скорости, 270 коня, минималистичен дизайн, малко ми напомня на Volvo. Опитали се да минат като високия клас, само че това е имитация всъщност на кожа, отдолу е пластмаса, която е направена по този начин. Спорт, бутон, изчистено, пиано, лак. На мен ми харесват тия форми. Уха! Peugeot отново не му липсва мощност, вулана е много лек, малко даже може би нямам усещане какво се случва точно на пътя. Фокуса най-много ми хареса до тук, защото той имаше най-много обратна връзка от вулана. Докато тази кола в момента, която карам, и Audi-то RS3 няма толкова добра обратна връзка за вулана. Позицията на седене е добра, колата предразполага към това да я караш бързо, защото всичко в нея е в такива цветове и елементи, че да ти подсказва, че иска да и се дава газ. Звука вътре в кабината не е лош. Скромна е по сравнение с другите два автомобила. Спирачките са и много хубави. И е време да направим една бърза обиколка. Добре, оставам и много место да спра. Първия зъб, вкарваме го, подаваме и утрано газ. Колата прибуксува неравномерно. Едното, другото колело, може би един шпер тук нямаше да бъде от излишък за автомобила. От трета първа в движение, забиваме обратния завой, газ на втора, като в доброто старо време напомням и на Golf GTI. И не случайно носи бадж. Чак четвърта успях да изложа, скъпи приятели. Тук 380 мм спирачки ме спасиха от късното спиране. Единичното задвижване, тук си казва думата, разбира се. До сега карахме автомобили, които бяха на двойно предаване и които имаха доста повече мощност тази кола. Малко по-слабичка, малко повече буксува на излизането от завоите. Но добре се гмурка предницата. Окачването е настроено малко по-меко, отколкото са останалите автомобили днес тук на пистата. И с мъничкия вулан ми е малко трудно. Усеща се мощността, но тя всъщност е доста така недобре настъпена на пътя. Смисъл, можеше да е по колата да е по-малко агресивна и да се пренася по-добре с един шпер цялата работа. Франсуа не се е забравил как се правят бързи автомобили. Поредно доказателство, колата е крещяща. Харесва ми. Харесва ми. Времето е 31.38. Значи предишните два автомобила записаха време 30.2, 30.5, тази е 31.3, реално, което е близо секунда по-бавно от Audi-то.
Аудито не случайно е с 400 кони двойно задвижване. Това се изискваше се от него, за да стане магията, и то днеска на тия обратни завои, ако не беше лага, щеше да е още по-бързо. И така, следващия автомобил е Hyundai i30N, който всъщност най-удобен може би на драйвинг позиция за мен е. Стандартна ръчна, 6-степенна ръчна скоростна кутия. Вулана е достатъчно голям, не ми е нито голям, нито малък. Този ще се опитам да мина с него на втора предавка на обратните завои. Не заради друга, защото на него турбината му и нютонметрите му всъщност, максималните, са още в 1650 оборота. Сам си даде газ между предавките. Браво! Ба-бам! Звуците отдолу са по-скандални от другите автомобили. Личи си, че е по-новата платформа от всичките, честно казано. 31.1. Браво, бе! Реално това е по-бързо от Peugeot-то, по-бавно от фокуса. Фокуса с двойното предаване на обратните се вади добре. Уморително си е, да ви кажа честно. Хареса ми Hyundai. Много ми хареса позиция на седене и прехвърляне. Той ти помага, прави ни шашми, които не знам, мисля, че са в помощ тук, защото той усеща, че колата залита и я подпира да я прибере. Само че като я подпира той да я прибере, аз съм си нагласил вулана да я обера и аз се получава друг ефект. Искам и се да го вкарам в 30-ките при другите два автомобила. Не заради друго, защото Hyundai го заслужава. Те от много години се опитват да направят добри конкурентни автомобили, достъпни за широката аудитория. Цените им вече наподобяват немските автомобили, но всъщност Hyundai N30 не е лош вариант. Не успях. Лоша работа. Време за следващия автомобил. Рено Меган. Не е важна мощността, както ще се опитам да ви докажа след секунди. Важно е точно тая работа да може да се балансира между мощност и сваляне на тая мощност на земята. Пак ти как се бива! И ето го вече първото опровержение. Си меча човек, тази кола много завива, деба. Нямаме турбо, имаме дупка, но тя излиза от дупката. Това дали ще ми помогне тук да завие или ще ми включи системите. За разлика от другите коли, тази кола тук върви на куче. Добре, почти от место направихме обратен колата, на гърмежи и на цветежи. И тук си стъпваме на каквото си трябва. И на първа обиколка вече имаме 30.39. Колата си показва с лекота си, че си е бърза. Че фан. 29.88. Спора е приключен. Изрудската кола. Изрудска. Най-ефтината, най-бързата, най-скандалната, най-завиващата, най-седящата до тука се оказва Реното. Тук ще дадах знак на момчетата, че всъщност чукнахме времето, ние сме на 29.88. Време е да разбереме колко точно бързо е Реното на 400 метра. Това е наистина близко. Е60-ката е много, много близко до мене. Космос, но вече не за времето си. Ние сме по-бързи реално
13.88 е времето. Тръгнахме от около 3500-4000 оборота. Ми се струва доста прилично. Време да сравниме с другите претенденти за титлата на 400 метра. 13.88, 2.10, 3 даже по-бързо, отколкото завода го обещава. Време за големия старт. 5 коли наведнъж. Време е да започваме шоуто тогава. Започваме след 3, 2, 1, старт! На система. Готови ли са всички? Добре. 1, 2, 3. Старт! В летя старт Peugeot-то ме очуди, между другото, имаше много добра синхронизация, имаше много добро поемане нагоре. Очудващо добре се движи. Renault-то категорично ме изпревари и Audi-то се изстрелва. Нищо нередовно. Денят днес напредва, а ние все повече започваме с приумиците и безумиците. След кратка справка и това какво могат всъщност колите, както видяхте преди секунди, мога твърдо за да заявя, че Audi-то безспорно е най-мощното от всички и всъщност ми е най-интересно него да го завъртиме на Дино в някои следващите епизоди, за да разберем колко точно конски сили е. Защото от заводските 13.9, които има по каталог, то записа днеска време 0-100 за 3.47. Абсурдно, нали? 60 фута направи за 1.76. Това е територията на Audi-то на Джоро Дончев от 800 коня. Така че колата даде много сериозна заявка. Предполагам, че наистина конете му са повече, отколкото са написаните тук. Другото нещо, което ни направи силно впечатление, беше представянето на Ford Focus на пистата. Той даде най-добра обратна връзка заради рейката, заради общото усещане, заради 4x4, това замятане на задницата, което направи като автомобил с задно предаване. Направи впечатление и Hyundai. Hyundai имаше изключително добра позиция за седене. Много са удобни уредите, волана е с правилната дебелина, правилния размер, всичко в него е направено по много подходящ начин за човек, който познава автомобила си, сяда и като продължение на ръката започва да го кара. Въпреки това, пръв на пистата с време 29.88 е Renault Megane. Renault Megane от втората обиколка гръмна това време, без въобще да се напъва. Въпреки че е с стари предни дискове, които след серия са за смяна, въпреки че нямах нужда, нали, от много повторения, колата реално даде много бързо време. 29.88. На второ място е Audi-то с 30.2. Там силата ни дърпа, но на двата обратни завоя, острите, трябваше да се връща първа, за да се постигне това време и от 10 обиколки горе-долу успяхме да го съберем. На трето място е Focus-а с 30.4. Там бяха нужни 5 или 6 обиколки. Изключителен фън е да се кара. Според мен това е най-фън колата за такива тесни малки писти. Естествено, за дългите и по-големи писти най-удобна, според мен, би бил Megane. Безспорно и факт. Според времето. Не на последно място са Hyundai и Peugeot. Peugeot е по-комфортното, по-мекото,
то се опитва да направи всичко както го правиха едно време колите, свободно. Няма шпер, няма някакви специални блокажи, там си просто ти и колата, колкото си можеш, толкова. 275 коня са умножко за предния, може да се усеща, то буксува. Но за сметка на това спирачките идват в точния момент като шамар. Можех да си позволя от четвърта директно да го забуда на спирачки, четвърта, трета. Та е единствената кола, която карахме на пистата и включвахме четвърта, без да се притесняваме. И не на последно място Hyundai, както вече споменах, изключително удобен за каране. Сега, времената им на 400 метра на всичките автомобили са сравнително близки и близки до каталожните. Единственото, което направи извръщение отново е Audi-то с 11,77 на първо място. На второ място, неочаквано за всички, след като седна да си го кара собственика, беше Ford Focus RS. Той записа 13,36. След него е 13,88, това е времето, което дадахме с Мегана. И на четвърто място остана Peugeot-то с 14,35. На последно място 14,67 е Hyundai. Но Hyundai, според мен, имаше повече човешка грешка моя, отколкото нещо друго. Той има 14,3 заводски, до които се доближихме. Ние сме на 30-ти от тях реално. Ако се научи да се кара с този втракшен, който се изключва само на 70%, само на 30%, ако някой му намери бушона, според мен тази кола ще даде по-добро време. Продължаваме напред с една по-голяма простотия. Мислехме да докараме днес туалетна хартия, да видим кой от тях в градски услуги ще събере повече, но вместо това сме приготвили нещо малко по-различно. Ще започнем с първото предизвикателство, а именно с най-големите спирачки Peugeot. Ще го изкараме, аз ще взема една бутилка от половин литър вода и моята задача ще бъде, като дигнем 100 км в час, да спре, възможно най-бързо, а аз да изпия бутилката вода без да се олея. Сега се опитаме да разберем дали от 100 км в час надолу ще мога да изпия една бутилка. Мина. Чакай! Смотрите някакво! Да. Съсе водата. Това ще е интересно за камерата. Това е вода от устата ми. Всъщност тя излезна от мене, човек. Това за 380 мм спирачки. Продължаваме напред. Време да направим следващото изпитание и да разберем доколко фън фактор е останал в тези автомобили и по-специално в Hyundai. Защото ако си младеж и много често караш тази кола из града, винаги ще си намираш такива тесни местенца за паркиране. Особено когато става въпрос за Hyundai N30, той е много компактен, с много добри габарити, много прилича на Golf-а в това отношение. И така караме си ние примерно из града, намираме си едно хубаво местенце и решаваме да спреме. Ето, че успяхме да го паркираме точно между предния и задния конус. Намерихме си местенце и спряхме в него. Така че фън фактора, конкретно в Hyundai, е останал. Въпросът от тук нататък е дали можем да забавим RS-а по някакъв начин. Готов ли си, колега? Гумите си напомпани. Само ще кажа, че всъщност му оправихме сцеплението, сега отивам да им дам един старт, защото е много гадно да караш срещу кола, която няма сцепление. Затова и на него направихме малко сцеплението, както на F60 да дойде. Готови? На три! Едно, две, три! Опитахме се, ама да се получи. Т.
Така, следващия тест се състои в следното. В градски условия много често ни се налага на тесни места да правим обратни завои. В града. За да покажем как прави една нормална градска кола обратен завой, къв е нейния радиус, сме използвали ето тези конуси. Давай, колега, ти си. Сега ще ви покажем как се случва при E6. Толкова и трябва на нея, за да направи един обратен завой. Сега да разберем Форда колко метра ще му трябва, за да направи един обратен завой. Зареждам се плътно до конуса. Следващото нещо е пълен. Тръгвам да правя обратния. И както може да се сетите, не стават. Те конуси, за съжаление, се си не стават. Не става за друго, освен етакия работи. И така, това е 60, което не му завиват задните гуми. Имаме 6 конуса, поставени през горе-долу 10 метра. Сега се опитаме да разберем E60-то за колко време ще мине до там. Ще направи обратен и ще се върне. След това ще пуснем Реното. Като на Реното ще му бъде малко по-интересна предизвикателството. Ще направим така, че когато Реното се връща, да се връща назад. Защото в крайна сметка му завиват и задните гуми. То си е половин мотокар в този цвят. Така че трябва да разберем кое от двете ще е по-бързо. Сега си пускам на часовника, хронометъра. Готов ли си, колега? Започваме след 3, 2, 1, старт! Осем, девет, десет, така. Седемнайсе, осемнайсе, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 52. Добре, сега предстои да видим Реното какво ще направи. Дали ще може да му повтори времето. Колега, готов ли си? 3, 2, 1, започваме. Дали ще успее? 24, 25, 26, 64. Мегана завива толкова много, че имаме време от 26, 64. 25, 64 беше предишното. Само една секунда по-бавно с каране назад. В огледалата между конусите Renault Megane RS Sport 280. В заключение ще кажа, че най-добрата кола не съществува. Тя е тоя пасат е там отзад. В заключение ще кажа, че всеки един от тия автомобили има своя чар. Независимо какво говорим и сравняваме ние обективно или субективно днес, абсолютно всяка една от тези коли си струва парите и е въпрос на преценка и вкус, за да изберете точната марка и модел. Може би на цената, на която струва Реното 57 000 лева начална цена, а не можете да си позволите и една трета от Аудито, или за цената на едно Ауди може да си купите 3 Мегана, но това не е определящото. Определящото какво ви кара се чувствате добре. Дали е по-силна кола на драг, дали по-балансирана кола, дали по-бърза кола на писта и дали някоя по-изящна, по-красива, по-изтънчена, както се опитали да направят Пежото. Всеки от нас има индивидуален вкус и от тук нататък мисля, че каквото и да говорим ще бъде излишно, но колата, която избирам аз, да си тръгна днес с нея и да правя
пируети по пътищата. Всъщност само на затворена писта, както днес видяхте, е Ford Focus RS. За мен това беше колата, с която имах най-голям контакт. Независимо, че се запали синьото.